Ако имате нужда от мощен геймърски компютър, защо не се извихте в този турнове? И като знам, че ще... Също се знае, че ще има лорайт. Майната ти. Майната ти. Майната ти. Направи го по най-перфектния начин. Не! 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 Добре. Fuck my life. Тук се праснах адски брутално. Не! Спри! Писта ми! Газна дупка! Не! Спри бе! Крака ми! Най-накрая! Доживях! Целият съм потен! Спри да се въртиш, бе, тъпа кола, бе! Спри да се въртиш, бе! Ще плача! Спри, бе! Ей, туфлек мръсен! Патно, доктор. Дава бе. Не, разбих се! Фак! Да. О, добре. Въпреки разбиването... О, за мен са един. Не, човек! За... Точно... Точно на първа позиция. Газна дупка! Аз... Леле, то на другата страна било! Абе, глупаци! Уу! Не! Абе, той има и трафик. Не! Монстър е помощ! Тирче, обърни се! Аре, бе! Те с моторите са най-добре. Да, ти с мотор ли бе? Фак, аз не мога да се обърна, не мога! Леле! Тук ще има джъмп! Това трябва да се види! Уу! Леле! Край ще запече. 16-то място! О, Кенеф! Ти докато играеш състезанието, аз мога да си купа нещо да направя някакво. Хазарте, брат! Убих те, тъкно почнах! После ще му пуснеш пешнота. Леле, аз умрях! Хазарте! Заради теб умрях! Брат, ще те шибам! Аз този мотор мога ли ще го купа, бе? Леле! Ами, нека ви забавя малко. Буст! Чуш! Не! Не! Фак! Just do it! Оф, човек, те направо ме разбиват. Аз не знам какво да кажа. Някой ме гръмна в бъбрето. Градеца направо ме размаза, бе. Те всичките ми направиха пеня. Защо само мен? Фак, от две страни съм... Фак. Лини... Не, гледай как ме прецака! Ооо, бич! Оу, Аре, не, прецакайте го! Не! Прецакайте го! Фак! Затваряме! Абе, кой е това, бе? Фак, аз се прецаках. Няма да се бавя. Бинго! Оу, Браво! А така, елиминирайте се лека по лека! Трябва да печеля! Трябва да го използвам разумно този джамп буст. А, Буш, колко време ти става, бе?
Трябва да го използвам разумно този джамбулист. Трябва да го използвам разумно този джамбулист. 10 половина стана, добре. Бавен кадър сме. Остават 5 секунди и мисля, че започват директно. Не! Аз печеля! Да, аз трябва да спечеля 10 секунди. Няма шанс някой да ми измести какво. Изсървах си турската сапунка заради тебе, мангал просто. Добре, човек! Аз качам! Аз качам! Защо тъпия бус не работи? Yeah! Крадеца дайт and round to winner! Smoke weed every day. Smoke weed every day. Burger, pan no gadny.